С тебе неведнъж сме правили интервюта за твоето славно футболно минало. Променя ли се обаче през годините твоята гледна точка към уния времена? Как да ви кажа, наистина нещата се променят. На времето в нашия отбор имаше така 7-8 до 9 местни футболисти, които така мислеха за отбора, за града и просто им беше удобно, като паднат от някой противник, на другия ден ти беше удобно да излезеш из града. Докато сега нещата са съвсем различни, футбола стана още така по-различен и доколкото знам, в нашия отбор едно момче от Перник играе. И нещата се измениха. Ти с какви мисли се връщаш назад към своето минало? Какво си спомняш от твоите силни? От моите години си спомням така първите години, като започнах в отбора, бях най-младия футболист. Така всички, които бяха перничани, така държаха за мен. Играх с много силни футболисти и това ми помогна за израстването. Кои бяха имената, от които се учеше ти? Тогава се учих от Павел Владимиров. Играл съм с Румен Начев, съм играл с Михал Василев, съм играл. Това са играчи, които бяха много по-възрастни от мен. Мартинов, Бог да го прости, също. След това в отбора влезохме няколко души така по-млади футболисти. Аз, Владко Данчев, Колю Велинов. След това дойдеха Евлоди Банчев и Славе Малинов, Милан Стоянов, Пепи Стефанов. Просто имаше едно ядро, което забравям да кажа за Христо Христов от Радомир, които бяхме горе-долу на една възраст и държахме така за отбора. Не бяхме от най-силните, но все пак много отбори се съобразяваха с нас. Всички казват, и преди малко си говорихме, че си най-добрия голмайстор, може би, от това поколение. Това късмет ли е да можеш да вкарваш голове? Учи ли се? Талант ли е? Какво е? Това е плод на усилени тренировки. Аз още като ученик по ливадите на Бела вода там упражнявах разни удари. Даже така славех се с това, че правех много хубави задни ножици. Просто там на ливадите ги научих тези неща. След това започнах тук в детско-юношеската школа при известни така треньори като Стефан Чумполов, Боян Младенов, Гено, Драго Лалов, който така много ми помогна в развитието. И след това Пушев, Начев, останалите треньори. Ти знаеш ли колко гола си отбеляза? Преди 2 години, така на 60 годишнината ми, тогава споменаха, че са 168 гола отбелязани в А и Б група. Има така много красиви голове. С това се славих, че правих доста красиви голове. Въпреки ниския ми ръст, така много от най-хубавите ми голове са отбелязани с глава. Има най-хубавия гол, така, които са ми останали в съзнанието. Това са гола срещу Спартак София. Тогава влезох в казармата и след 9 дни ме пуснаха и направих страхотен гол. И преди това един гол с странична задна ножица. Странична ножица на Химик Димитровград. На Металург беше мача. Така си ги спомням като най-красиви голове. Спомняш ли си някой пропуск, за който и до днес катея?
Който не е играл в футбол, той не е пропускал. Имало е моменти, когато от гол линията съм пропускал, но това зависи от ситуацията, от вниманието, от концентрацията. Просто когато си най-сигурен, тогава правиш най-големи пропусти. А най-хубавите голове стават, когато не ги очакваш. Коя защита на чужд отбор най-трудно се пробиваш? Наистина в А група най-трудно си играеше срещу ЦСКА. Според мен те бяха най-стойностен отбор. В другите софийски отбори, почти на всички отбори съм правил головете. Не мога да кажа точно. Беше интересно така. Просто като вкараш гол се чувстваш с така при повдигнато настроение, самочувствие. Днеска като те срещат хората, какво ти казват? Твоите запалянковци от едно време. Не значи тези, които ме срещат така, те много малко останаха в България. Много хора напуснаха страната. А тези, които са така горе-долу на моята възраст, с добро ме споменават, уважават ме. Редко има човек, който така да ме срещне на улицата и да не ме поздрави или да не ми обърне внимание. Имало случаи, когато ми е било неудобно. Ходи, чувам зад мене, нали, така се шушукат хората. Това е този, това. Такива бяха интересни времената. Вие чувствахте ли се звезди едно време? Бяхте ли така известни, популярни? Беше ли приятно, когато ни хвалаха? Когато падахме, ни беше трудно. Да, наистина чувстваше се така и в отбора, и публиката така, и в града, като излезеш, имаше така самочувствие човек. И най-важното, че и след като свърших с футбола, така хората не ме забравиха. Просто където съм отишъл, винаги са ме посрещали така добре. Не мога да се оплача от футболната си кариера, да. Днеска липсва ли ти футбола? Да ви кажа вече, се занимавам така с други неща и просто нямам време да ходи по мачове, така, но ми е приятно. Сега моят внук играе в юношеския и дублиращ отбор го включват в... Следите, знам. Да. И така ми е приятно, като хода и го гледам, се радвам. Има горе-долу същите качества като мен. Голмайстор ли? Да, има нюх към гола, хубави технически така изпълнения прави. Има поглед върху играта и се радвам така, че върви напред, въпреки че още 17 годишен, но сметам, че след година-две ще навлезе в футбола. Ти съветваш ли го или си го оставил треньорите да си се занимават? Съветвам го, като гледаме някои мачове от английското или някое друго първенство. Просто му показвам кое е правилното, кое е грешка, такива неща. Знае ли кой му е дядо? Знае и се радва така. Просто и даже мен понекога ми е удобно да хода, защото някой казва, пускат го заради дедо му там да играе в футбол. Му е много трудно, ще го сравняват винаги с тебе. Да, наистина ще му е трудно, защото ще искат да прави повече голове от мен. И аз ако ги прави, ще се радва много. Ти какво му пожелаваш на него? Най-вече здраве му пожелавам и спортно щастие.